Здравейте и добре дошли отново в моя канал. Днес ще се гримирам и ще ви покажа как бих се нагримирала, ако тази година имах бал. Тук ще прикача снимка как се бях гримирала на моя бал, като смятам, че за преди 4 години много добре си се бях направила. Ще ви покажа какво бих променила, ако сега бях абитуриентка, и ще ви покажа тенденциите и трендовете за тази годишните абитуриентски балове. Като това видео според мен ще бъде полезно за тези от вас, които са решили тази година да се гримират сами за бала си, или пък за тези, които ще ходят на гримьор, но нямат представа какво биха си направили. Затова хайде да започваме. Най-важното нещо, което бих променила, ако сега бях абитуриентка, са веждите, защото тогава не беше актуално това с повдигнатите вежди и просто си ги бях оформила нормално. Но като си гледам сега снимките, може би това е едно от основните неща, които бих променила. И забелязвам, че при пробните гримове за бала, които правих, клиентите наистина им харесва този ефект на повдигнатите вежди. Започвам с веждите, защото ако започна с лицето и после си направят този вид вежди, самият гел размества фондиотена и малко го пресича. Следващото нещо, което ще направя, е да си сложа основа за сенки. За бала силно препоръчвам да имате нанесена основа за сенки, тъй като доста по-издръжлив ще ви бъде гримът на очите, и за тези, които са с по-мазен клепач, със сигурност сенките ще им издържат цял ден, ако имат основа. Като аз използвам Paint Pot на MAC, който е с по-жълт подтон и е с цвета на кожата. Като има и с по-розов, но в случая, когато го покрием след това с сенки, е без значение дали ще сложим с по-розов или по-жълт. Започвам с очите, защото смятам да сложа повече сенки и ако падне някоя сянка отдолу, ще е по-кофти да го изчистя, ако имам вече нанесен фондиотен коректор. Нанасям основата с пухкава четка, защото предпочитам да е равномерно нанесена, а не да я напластявам. Надявам се това видео да излезе преди баловете. Малко съм бавна с обработката на видеята. Като за начало ще започнем с преходния цвят в свивката, като ще си нанеса само ето тук в края, защото смятам да правя сенки и очна линия тип котешко око. Много съм щастлива, че тази година абитуриентките са доста в мой стил грим. Всички харесват и предпочитат котешкото око и по-изтеглената форма. В края ще затъмним с по-малка четка. Гледаме да слагаме най-близко до нивите. И тук в края на окото. И съвсем леко качваме към свивката. Ключът към добре направения грим е преливането. Може, ако искате да затъмните още, но тъй като аз ще слагам и очна линия, смятам да спра с сенките до тук, като ще нанеса и блясък в началото на окото, защото много харесвам да има блясък. Нанасям блясъка с пръвче, тъй като доста повече залепва за клепача. Време е за очна линия, като и в други видеа съм ви показвала. Следите долната линия на клепача. Пак казвам, очната линия по желание, може да я скипнете като стъпка, може вместо нея да сложите молив за очи в края само. Ще се приближа, за да виждате по-добре.
С плоска четка взимам и си оправям връбчето на очната линия. Така, сега от тази страна. Сега взимам пак плоска четка и започвам да си опушвам очната линия с черен цвят сянка, като се съсредоточавам само в тази зона. И сега си взимам пак малката пухкава четка. Сега ще направя тази човчица вътре в окото, която тази година е толкова актуална, като тук вече проследявам горната линия на окото. И я свързвам с очната линия, ето така. Сега вече смятам да залепя мигли и след това да преминем към лицето. Използвам лепилото надолу, като срязах миглите и ще ги сложа по-в края. Очудващо не опадаха сенки надолу по лицето, така че можем да започваме да правим лицето. За лицето смятам да смеся два фондютена. Единия е с глоу завършек, другия е матов. Много пъти съм правила тази комбинация и знам, че стои добре, затова ще направя и сега по същият начин. Защо ги смесвам? Защото някакси не искам да ми е много матова кожата. Искам да вкарам и лек глоу завършек. То така или иначе в един момент на деня стане естествен глоу. Получих коментари относно фондютена, че ми е много жълт или че не ми се слива с врата. Ако ме видите на живо, доста ми се мачва с врата и не жълте, просто на камера излиза страшно жълт. Крайна сметка, нали аз си го носа. И затова е важно да се прелива надолу. За коректор ще използвам по-лонгуер на MAC, като той е с по-розов подтон и е по-подходящ за сенките ми под очите. Той е с доста плътно покритие и е с матов завършек. Като него го нанасям с гъбичка, за да може да бъде възможно най-добре разнесено и да е влезнало във всички линии. Преди да фиксирам под очите с пудра и да бейкна, задължително минавам ето така, за да махна излишния продукт от сините линии. И след това мога да си бейкна с това пулпче. Много е важно за такива важни поводи, които трябва да издържите възможно най-дълго време, да фиксирате с пудра цялото лице. Време е за бронзант. Бих сложила кремообразен отдолу, но понеже забравих и фиксирах с пудрата директно и само прахообразен би ми бил достатъчен. Защото съм забелязала, че моята кожа доста задържа прахообразните продукти, т.е. нямам нужда от кремообразен продукт отдолу, за да ми издържи по-дълго продукта. Докато има кожи, които ако не се сложи някакъв кремообразен контур отдолу, има голяма вероятност да не издържи контура прекалено дълго време. Внимавайте, когато сте изросени с тази зона на косата, защото когато слагате контур, може да нацапате русото и да стои доста грозничко. Сега носа. При него няма нищо по-различно от тези последните видеа, които си го контурирам. Освен, че сега го направих доста по-силен, но няма проблем, защото ще го прелеем.
Тъй като пудрата, която сложих под очите, когато блесне светкавица и бяла и искам да избегнем този ефект, затова слагам отгоре и такава пудра с цвят, за да може да убиеме този трансперантен бял ефект за камерите, защото знаете, в този ден има фотографии и бих минала ето тук така, за да направим контура по-изразен. И определено най-важната част, за да изглежда кожата ви завършена, здрава и не толкова скулптурирана, е рожчето. Като него го нанасим непосредствено над тура, пак с пухкава четка, за да може да се слеят перфектно. Но ако вие сте фенове на хайлайтера, определено ви препоръчвам да го нанесете с по-малка четица, както ще направя аз под веждите. Имайте предвид, че този грим може да не е подходящ за вашата форма на окото. Има много очи, които просто такъв тип очна линия не им отива или им затваря прекалено много окото, или пък толкова сенки също може да не са ви окей. Затова според мен посъветвайте се с гримьор, преди да тръгнете да си правите сами грима. Сега е време да попълним веждите с салката. А също така забелязвам, че тази година масово снимките, които ми се показват, които абитуриентите искат да ги навинирам, са свалени от Pinterest. Много са хубави снимките, които ми показват, но просто всяко лице и всяка форма на окото си е строго индивидуална. Имайте предвид, че не винаги може да стане същото като на снимката. Даже на 99% няма как да се случи, тъй като самата снимка има филтри, обработки и така нататък, докато на живо нещата изглеждат по различен начин. Просто съвет от мен, не се настройвайте на 100% по дадена снимка, доверете се на гримьора, който ви прави и така със сигурност ще направи това, което смята, че най-много ще отива на вас. Естествено, вие може да дадете насоки, какво ви харесва и какво не. След като попълних веждите, ще ги отсека отдолу, тъй като малко излезна формата с плоска четка. Както и ето тук отгоре, тъй като тази ми се струва, че стана по-дебела. За завършек на очите ще сложим сенки отдолу съвсем леко, само ето тук в края. Като по ваше желание, ако искате, може да сложите и тъмен молив вътре в водната линия. Аз смятам да пропусна, защото ще ми стане прекалено тъмно и ще нанеса и спирала. Време е за устните, като за устните ще използвам моливът на Freya Beauty в цвят Lip Cheat Butter Lip Liner. За бала ви препоръчвам да си сложите червило, което е матово, за да може да ви държи повече, но аз просто не харесвам матови, защото много ми изсушават устните и това предпочитам някакво по-хидратиращо. Ами ето това е завършената визия. Ще се приближа, за да видите гримът отблизо. Определено бих отишла така на своя бал, ако имах такъв тази година. Но така или иначе тази година съм канена на много сватби. Със сигурност на една от тях ще отида с такъв грим.
Споделете в коментарите дали ви харесва тази визия и дали бихте си направили подобна за важен повод. Благодаря ви, че изгледахте това видео до края. Ако това видео ви е харесало, може да се абонирате за моя канал, както и да цъкнете камбанката, за да получавате известия, когато кача ново видео. Ако все още не сте си записали час за бала, може да го направите, като ми пишете на лично съобщение или през сайта ми jacquelinepetrova.com. Там ясно са показани свободните останали часове за месец май. Също така, последвайте ме в социалните мрежи Жаклин Петрова, както и Жаклин Мейкъп. Отново, благодаря ви за гледането. Чао и до скоро!